технологии. За мен не е проблем. Въпрос е ти какво искаш да правиш това нещо и въобще какви планове имаш, къде знам, смисъл, ти мога да искаш само така за кеф да си запишеш някакъв трак, дето после да ти го слушат твоите хора. Какво подразбираш по-нагоре, смисъл, искаш да имаш клип, да ти звучат телевизията? Еми, точно това най-големият проблем със спонсорите. И ние също така изпитваме трудности в това смисъл. Аз да ти кажа честно, голяма част от нещата аз си ги финансирам сам. В смисъл никой не ми ги плаща и аз си ги плащам. Тоест, ти трябва да знаеш дали си готов да инвестираш нещо. Не знам дали работиш, аз прямо от парите, които изкарам, братле, си инвестирам в музика. Еми, докато си на това положение, братле, просто ще няма харчи за глупости, ще събираш парите, ще запиш по едно парче примерно на 2-3 месеца, докато направиш парчето, и ще виждаш дали ставаш за това. Няма проблем, без Skype на дни метани ще говорим. Няма проблем. Айде, чао, пич. Братле, нека пиша, не мога ги връщам, братле, смисъл. Звънът. Защото аз се поставя малко или много в техните обувки, братле, защото си спомням като беше 2001 година и бягал в същата бездна и се чух. Въпреки че аз съм тръгнал, просто знаеш, че ми се прави това и иска да направя песен, в която като се чуе да се изкефа и да направя, защото имах някакво виждане за нещата и да направя нещата, които мен не кефат. И е готино, че има пичове, които малко или много се повлияват от нас, от изпълнителите, които сме в момента по-големите. И това е готино, в смисъл това явление, ако го имаше преди, трябва пак да се появи, защото това е някакъв признак, че нещата пак не ни тръгват. Не знам, моето мнение е, че има някакво задвижване, доста силно напоследък. Най-важното е в момента тинейджерите, които преди тази музика докараха до така доста силен период, може би пак ще се окажат решаща сила, защото в крайна сметка нас не слушат предимно тинейджери, които все още не са тръгнали в лошата посока, а тя е примерно на 17 години да ходиш от някаква чалга, да друсат гюбеци и да правят неща, които просто са ги видяли, че трябва да се правят. Докато нашата музика казва някакви неща, които не всеки трябва да го асимилираш, мисля да го анализираш и да извлечеш полката от него, което вече изисква някаква мисловна дейност. А мисловна дейност трудно да се проявява днешни. Така че аз знам, че хората, които ми се обаждат и се кефат на нашите неща и казват, че слушат нашата музика, аз автоматично заключавам, че са интелигентни хора, защото за да чуваш нашата музика, ти трябва да направиш нещо повече от това, просто да си пуснеш диска, трябва да се вслушаш в текста, да се вика да се поставиш на място на лирическия герой, да виждаш защо така, както на време в училище ни караха да анализираме някакви литературни творби. Затова мисля, че има надежда и не съм безверен. Има доста хора, които ни слушат и се надявам все повече да се разраства тази аудитория, но пак всичко зависи от малко и много от медиите. Ние правим усилия да ни излъчват, опитваме се да правим клипове на ниво, мисля, че доста добре се справяме. Имаме както по-леки парчета, правим и парчета за нашите истински фенове, защото феновете на Ghetto Productions очакват да чуят нещо като класическите тракове на хората от гетото, което също едно време беше гетто музика. Това беше 99-та година, аз тогава може би съм бил още фен на това и не съм се занимавал сериозно. И затова се радвам, че работя в момента с Ghetto Man. За мен е малко и много си е чест, защото Ghetto Man е един от фигурите в рап музиката, независимо през всичките тия години държи някаква стабилна позиция.
или много аз покрай това изградих моят стил и така вече се чувствам по-сигурен в това, което правя. Знам, когато си пусна някакво парче, знам какъв трябва да е моят саунд. Знам моят стил, знам за какво трябва да рапирам и така нататък. Но в крайна сметка всичко трябва да придобие някакъв завършек, дали би било в някакъв албум, DVD и така нататък. Иначе няма как това нещо да просъществува. Защото ако хубаво интернет е много готино нещо, обаче според мен не е достатъчно за да се развият нещата. Трябва да има интернет, трябва да има телевизия, трябва да си има албумите в магазина, като отидеш да можеш си разровиш, да си купиш диска, да отвориш обложката, да видиш кой е правил инструментала, кой е написал текста и така нататък. Така че мисля, че в България тепърва нещата ще тръгват в крайна сметка в световен план. Това, което се случва тук, винаги идва със закъснение и затова се надявам, че със закъснение ще дойде и малко или много бума, който беше на музиката в световен план. Особено на хип-хопа, защото хип-хопа е стил, който винаги е бил определящ. И това, което най-много ме зарадва, че когато беше концерта на телевизия The Voice преди 2 месеца, The Voice, както знаете, излъчва предимно поп музика, но концерта беше изцяло с участие на български хип-хоп изпълнители. Бяха Сантра и Кристо, които издаваха едно така хип-хоп R&B парче. Бяхме ние, бяха Touchdown, новоизгряващите звезди от Harmony, бяха Картела и така нататък. И тогава имаше 4000 човека. Беше готино, знаеха текстовете. И това ме кара да продължавам напред. Не съм изгубил вяра в това, което правя. Знам, че ако съм последователен и ако си следвам моят стил, рано или късно ще имам респект сред хората, които знаят за какво става въпрос, хората, които следват нашите неща от много години, защото ние държим някакво постоянство от 2005 на година сега сам. Аз имам 2 албума, изкарахме няколко силни сингъла, които бяха проект на целия лейбъл, в това число Danger, в това число спортното парче, което направихме кампанията Министерството на спорта, което имаше много широк отзвук с моите хора. И мисля, че тук се пресякоха в една точка две много важни съставни части на моите хора в България, именно музиката и спорта. Защото спорта е нещо, което трябва да бъде сред моите хора, защото то калява духа, учи на дисциплина. Малко или много всички наши хора от лейбъла сме, аз примерно съм бивш баскетболист, всеки се занимавал трайно със спорт, било то в училище, и това изгражда по някакъв начин. Дори да не станеш професионален състезател, тренирайки 6 години съм минал през някои треньори, които деца викали са ми удрали някакви задвратници шамари, обаче всичко е било в името на това да сме дисциплинирани, да изпитаме спортния хъс, желанието за победа, колективния спорт, защото колективният спорт е нещо, което обягва на българина в последни дни. И мисля, че спортът е много важна, много важен фактор, който определя като цяло мирогледа, въобще менталитета на една нация.